من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم. Започвайки с името на Аллах, всемилостивия, милосърдния, Ар-Рахман, Ар-Рахим, отправяме благодарности за всички блага, които ни е дарил Аллах Субхану ва Та'аля, изказвайки хамду сена на Раббул Аламин, господарът на световете, този господар, който е владетелят на 7-те небеса и на всичко това, което е между небесата и земята. Отправяме салату селам и на рахметан лил аламин Мухаммад саллаллаху та'аля алейхи ва саллям, който е изпратен като милост за световете. Салату селам за неговите благородни сподвижници асхабу кирам, неговото семейство, Ахли Бейт, и за всички мюсюлмани и вярващи, следващи техния път. Нека Аллах Субхану ва Та'аля приеме ибадетите ни, които извършваме през свещения месец Рамазан, в това горещо лято на Нека Аллах Субхану ва Та'аля отреди ибадетите ни като причина за опрощението ни и като причина за премахване на всичките ни гюнахове. Нека Аллах Субхану ва Та'аля се смили и над нашите покойни роднини и родители, за починали близки, които се нуждаят от дуата и от опрощението и милостта на Аллах Субхану ва Та'аля. Днес искам да ви обърна внимание на една тема, в която е може би една от най-важните за мюсюлманите, и не само за мюсюлманите, но дори и за цялото човечество. Милосърдието. Тема, която обхваща всеки един от нас, и като ние мюсюлмани носим отговорността пред света да покажем милостта на Аллах Субхану ва Та'аля на всички останали хора, които са останали лишени или недоразбрали за милостта на Аллах Субхану ва Та'аля, за милостта на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, за милостта като Коран, като милост, като Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който е като милост изпратен до всички светове. Затова искам да дам следния пример. Ние всеки ден, мюсюлманите, във всяко начало на всяка една работа казваме Бисмиллахир Рахманир Рахим. В намазите си, в началото на всяка една сура казваме Бисмиллахир Рахманир Рахим. Дори в сура Фатиха, след като изкажеме Елхамдулилlah Раббил Аламин, следват пак имената на Аллах
Ар-Рахман Ар-Рахим. Аллах Субхану ва Та'аля дори е определил названието на една от сурите в Коран Керим Ар-Рахман. Но всъщност, какво означават тези имена? Ар-Рахман Ар-Рахим. В български превод имат следния смисъл. Всемилостивият, милосърдният. Но замисляйки се, виждаме, че и двете значения имат едно общо значение. Милост, милосърдие. Мухамед саллаллаху алейхи ва салям е изпратен като милост за световете. Рахметен лил алямин. Той също има качеството на милост до всички хора. Коранът, Словото на Аллах Субхану ва Та'аля, Коран Керим, в него има и напътствие, и цяр, и лек за сърцата на хората. Тоест, в него има милост. Затова ние, мюсюлманите, вярващите хора, трябва да се стремим, трябва да се стремим да бъдем милостиви и милосърдни, състрадателни хора. Защото мюсюлманинът е човек, който осигурява доверие, както с езика си, така и с делата си останалите хора, хората, които го заобикалят. Има безброй примери, с които Аллах Субхану ва Та'аля е дарил милостта си. Всеки един наш дъх е милост от Аллах. Всеки един дар, всеки един ниимет, с който Аллах Та'аля ни е дарил, е милост от Аллах Субхану ва Та'аля. Мухамед саллаллаху алейхи ва салям чрез отношението си и начина си на призив спрямо останалите хора успя с благи думи и един мек начин, противно на твърденията на западните историци, че той чрез сабия е налагал ислямът, успя да създаде уммет, който е пример, трябва да бъде пример за останалия свят. Мухамед саллаллаху алейхи ва салям в свой хадис, в своите наставления, наставлява и насърчава мюсюлманите да бъдат милосърдни, състрадателни. Чрез ибадета, който Аллах Субхану ва Та'аля ние търсим неговото задоволство и благоволение. Аллах Та'аля ни възпитава да бъдем търпеливи, да бъдем морални, да бъдем състрадателни, великодушни хора. Примерът, който е с рамазанския уруч. Когато как може богатите и хората, които всеки ден ядат по няколко вида гозби, да разберат състоянието и положението на бедните хора или хората, които не могат да намерят храна. И най-много, сигурен съм, че има и такива хора, ядат сух хляб и не могат да намерят нито месо, нито много по-хубави сладки гозби. Ярък пример са мюсюлманите в Сомалия, в Африка, където всеки ден умират дечица от глад. Всеки ден хората се борят за живота си срещу глада. Разбира се, Аллах Субхану ва Та'аля чрез уруджа, чрез търпението през Рамазана ни възпитава нашите души да бъдем състрадателни, да бъдем щедри, да бъдем милостиви към всички твари на Аллах Субхану ва Та'аля. Като започнем първо от хората
и стигнем животните, та дори и растенията. Затова Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям в хадис казва: бъдете милостиви към земните твари, за да бъдат милостиви небесните, т.е. Аллах и мелекета към вас в съдния ден. Ако ние бъдем милостиви и милосърдни, състрадателни, щедри към хората и към всяка една твар и животните, дори и растенията, така ще спечелим и милостта на Аллах субхану ва та'аля. В един друг хадис Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва: кълна се в Аллах, в чиято могъща ръка се намира моята душа, че ще влезете в дженнета, че не ще влезете в дженнета, докато не проявите милосърдие един към друг. Тогава сахабета попитали, казали: я Расулуллах, ние всички сме милосърдни хора. Защо казваш така? Тогава Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям разясни последния начин. Милосърдието, което имам предвид, не е онова само помежду ви, а милосърдието, което обхваща всички твари, да, което обхваща всички твари. Затова алейкум салям. Затова за Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям в отделни хадиси, в други хадиси дава примера за човекът, който е напоил кучето в пустинята, макар че той не е бил абид, той не е извършил ибадет на Аллах субхану ва та'аля и Аллах го удостоил с дженнет. Но в същото време лошото отношение на една жена, която говяла през деня и извършвала нафиле ибадети през нощта, но в същото време тормозила котката си, бързвайки и я държала гладна и жадна, Аллах субхану ва та'аля е наказал с джахеннам. Дори Баязид Бестами, един от праведниците на Аллах субхану ва та'аля, веднъж когато е седнал по сянката на едно дърво и когато е станал за пътя, да се тръгнал по пътя, видял, че върху дисагите, върху турбата му имало една мравка. И си казал: аз не мога да отделя тази мравка от нейното семейство, от нейното място. Върнал се и поставил мравката от там, откъдето е бил отседнал, за да се почине. Но пред животните, разбира се, по-важно същество е човекът. Искам само да дам, давайки тези примери, искам да покажа, че мюсюлманинът трябва да бъде милосърден до такава степен, дори и към животните. Какво остава вече за хората? Така един от праведниците, Ибрахим бин Едхем, който веднъж, минавайки покрай един пиян човек, който лежал насред пътя в безсъзнание, взел вода, Ибрахим бин Едхем взел вода и му измил устата. Измил устата на пияницата. Тогава хората рекли: защо го направи? А той отговорил с много поучителни слова: Аллах субхану ва та'аля е създал тази уста, този език на този човек, за да го възхвалява. И аз изчистих устата му, езика му, за да възхвалява Аллах с чиста уста, с чист език. Тогава, когато пияницата се излязла от безсъзнание, хората му казали: знаеш ли какво се случи с теб? Не знам.